Здравейте отново, скъпи приятели, за въпроси от нашата електронна поща. Още един въпрос е изпратил Иван Георгиев, свързан с бъдещето на Формула 1. И прякото питане е в каква посока ще поеме Liberty и FIA като развитие на Формула 1 след 2021 година, като техника, като спортни правила. Много трудно е да се каже с абсолютна сигурност как точно ще се промени Формула 1 през 2021 година. Всички имат желанието да бъде по-успорвана като отделни състезания, силите да бъдат изравнени, малко повече да бъде по-евтина като участие, като присъствие на зрителите, да бъде по-популярна като така експонирана в мрежите, и в крайна сметка обаче конкретните стъпки, по които всичко това трябва да се случат, все още продължават да бъдат обсъждани, изследвани, развивани и така нататък. Примерно Рос Браун и групата от 8 експерти около него започват все по-активно да мислят как наистина да формулират правилата, така че състезанията да станат интересни, изпреварванията да станат лесни, силите да се изравнят чисто с правилата, налагани от FIA. Оставям на страна цялата бизнес структура на спорта и всичко останало. Търсят някакви варианти. Знаете, че Роб Смедли сега се присъедини към Рос Браун в мисленето в тази посока. Какво конкретно ще се възприеме като мерки? Има някои идеи. Сигурност, примерно, турбулентните опашки трябва да се скъсят, и то много повече, отколкото през тази година с аеродинамичните промени, за да може наистина да станат изпреварвания. Със сигурност ще бъдат упростени за движещите системи, ще станат по-евтини. Със сигурност ще се намери някаква форма на ограничаване на бюджетите, на разходите, за да се търси отново изравняване на силите. В каква степен обаче всеки един от тези елементи ще бъде фиксиран в правилата като строгост, като начин на управление на спорта, трудно можем да знаем. Но общо взето посоката е тази. Ще се търсят при всички случаи начини да се изравнят силите в спорта, да стане той по-популярен. Ще се увеличи, може би, отново броя на състезанията, просто вероятно формата също ще бъде намален. Със сигурност ще се използват хибридни системи, просто това е автомобилната индустрия в момента. Няма как да се върнем към Косуърт моторите от 67-ма година. Просто нещата малко или повече ще бъдат близки до това, което желая индустрията, до това, което желая и публиката. Обаче като шум, примерно, ще бъде увеличен шума, като атрактивност на състезанията. Присъствието на спорта отново ще трябва да бъде с така една допълнително разширена география, защото ще има нови състезания, Майами, Виетнам и така нататък. Сега обаче как точно ще бъдат пък фиксирани отношенията между Формула 1 и домакините на състезанията, това е следваща тема, върху която трябва да се разисква, която трябва да бъде много ясно изяснена, защото не може да направи състезание в Майами, за което домакините да не платят нищо, и в същото време да искаш от Хокенхайм и от Силверстоун огромни суми. Така че ще има промени и в тази посока. Честно казано, лично аз съм малко разочарован от това, че Liberty започнаха своето управление на спорта с много обещания, с много така добре изразени, хубави идеи за това как ще променят нещата. За сега обаче почти нищо не се е променило, кой знае колко съществено. Ако щете, дори в така начина на работа на Падока, в нашата работа като медии в него и така нататък и така нататък. Дано наистина всичко това да започне най-после да се реализира като промени, като начин на работа. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.